Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в светът на Блестлав, добре дошли в нашият канал. Току-що, мили приятели, направих поредната подредба за така годишна прогноза, която е за човек, който си е поръчал и с която ще разгледаме енергията в любовта. Това не е определен казус с определен човек, както по принцип е личният ридинг. Тоест, това е личен ридинг на енергията за прогнозата в любовта за цялата година. Тоест, не се знае къде и какво ще излезне. И точно това е най-интересното, защото искам сега да ви споделя какво откривам аз като логика и защо една такава годишна прогноза дава един много различен поглед върху така перспективите на човек. В конкретика ще говоря, че наскоро направих една годишна любовна прогноза на дама, на която съм и правила два лични ридинга по тема за един мъж. И съответно в личният ридинг ние разгръщаме за определен период от време енергията и проверяваме на къде вървят нещата. В много от случаите в личният ридинг, поради куп други фактори, като невзети решения от другата страна, двоумение, неяснота и така нататък, не винаги може да стигнем до, така да кажем, да извлечем отговорите на максимум от самия ридинг, защото енергията спира на един етап и просто не иска повече да дека като информация. Независимо колко дека с карти ще се ползват, просто все едно, че казва: е, до тук е възможно да знаеш в този момент. Повече не ти позволявам за този момент да имаш информация и да си предупреден. Но, правейки тези два лични ридинга на тази дама, аз имам представа докъде сме стигнали там в развръзката и развитието и в очакванията за дадения човек. И правейки обаче годишната вече прогноза, която разгръща една цяла календарна година по 3 месечия, месец по месец, с акценти, с общи енергии, с послания, съвети и така нататък, се оказа, че в тази годишна прогноза ние видяхме всъщност докъде наистина действително може да стигне развитието с даденият човек. Тоест, получихме яснотата на така един много по-следващ етап, отколкото когато сме разгръщали конкретно енергията в личния ридинг с този човек. Тоест, в годишната прогноза, понеже няма вкаран конкретен човек, за който да счете енергията, а само на нашата дама, ние успяхме по така независими пътища да стигнем до това за нейния живот, конкретно как ще се развие цялата година в любовта, без да казваме проверка на нейния живот в комплект с еди кой си човек. И именно това беше ключовото, което ни даде информацията за цялата мащабна картина. И всъщност се оказа, че в живота идва много по-голяма, много по-силна любов, споделена от нов човек, който един вид ще я дари с желаното семейство, щастие, предложение за съвместно съжителство, за брак и така нататък. Тоест, в годишния ридинг ние видяхме една друга картина, един нов поглед, който не е в някаква рамка сложен нея и даден човек, а просто за нейния живот, за нейната любов. И така разкрихме енергията какво предначертава за нея и защо в ридингите личните, на лична тема с даден човек, се стигаше до една стоп точка и нямахме повече информация. Просто защото, очевидно, това е преходен период с конкретно този партньор, с конкретно този човек има да се разгърне някаква енергия, някаква ситуация, някакви уроци, но идва нещо много по-мащабно в нейния живот под формата на нов човек и с споделена емоция, чувства и мечти. На този етап, вероятно, човек като чуе, при положение, че има чувства към някой друг, като чуе това, може би си казва: ех, защо, защо няма да се развият тук нещата, какъв е този пък сега новия, където идва. Но, както се казва, доверяваме се на съдбата си и следваме енергията. И ако един човек не е подходящ за нас, то съдбата ни подготвя друг, който
един вид, когато сме готови за него, се появява в нашия живот. И когато човек така е дори предупреден, че такъв човек идва към него, още повече успява да се настрои положително и да се чувства добре от това, че съдбата му готви нещо много по-добро, отколкото той самия си представя, че може да има в живота си. И това ми направи огромно впечатление в годишните ридинги, че те разкриват една много по-интересна перспектива на любовния живот, отколкото личният ридинг, защото личният ридинг винаги е по конкретна тема, въпрос, проблем. И там получаваме толкова информация, колкото е необходима за текущия момент. Ако искаме прекалено мащабна информация, много фактори могат да се изменят и тя да не е достатъчно достоверна. Докато тук правим един така поглед отгоре на цялата година и наистина информацията поне за мен се разгръща по много интересен начин и на самата мен аз подреждайки енергията, както виждате картите са затворени, т.е. не знам какво има под тях и за мен самата е изключително интересно, когато започна да ги отварям, да усещам енергията и да снимам видеята за годишната прогноза в любовта, че е ново приключение за самата мен, а и преживяването за всеки, който се поръча от такъв тип ридинг, също е много така вълнуващо, защото все пак успяваш да направиш от сега план върху какво да се фокусираш, защото тук излизат много често и проблеми чисто психологически, върху които трябва да се работи, насоки и много-много интересно се получава като съвети от енергията върху какво да се работи през годината. Отделно от това имаме и урок в любовта за 2020 година, който пък урок най-често след прочета на енергията за годината, урокът сякаш слага черешката на тортата и дава абсолютно и тотален тотален поглед върху енергията и човек наистина може да осъзнае, осмисли и планира стъпки за личностно развитие, стъпки за нови хоризонти, които иска да покори през годината, да се подготви и за негатива, и за позитива, и с една дума, през каквото трябва да се мине, ще се мине, но когато имаш една идея като знания какво да очакваш, ти си по-подготвен и психически, и физически, и нищо не може да те събори. Така че, мили мои, това исках да ви споделя. Аз по принцип този месец правя годишни ридинги. В момента нямам свободни слотове, в смисъл няма как да ви вмъкна в график за годишен ридинг, но януари, ако някой от вас желае, мога да му направя такъв годишен ридинг, за да си разгърне цялата енергия и да си планира, така да се каже, годината и очакванията, най-вече ако има така да кажем, грешните очаквания към някой, в зародиш да го разбере, защото не е лошо човек да е предупреден, макар и с лоши новини, понякога това може да ни доведе до прекрасни резултати на второ четене. Това е, което мислях да ви споделя. Аз продължавам с годишните любовни прогнози, които на този етап са ми изключително интересни и на мен самата да ги правя и са ново вълнуващо приключение, така да се каже. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви прекрасен ден. Blessed love!